Сега, по принцип, не знаех как да започва това видео, защото нямах точно каква е да снимам и какво да започна сега с това видео, нали? Но знаете ли какво? Мога да па не го започна! Знаете ли какво? Писна ми! Всеки ден да вали дъжд последните 2 седмици. Писна ми, като искам да снимам някакво видео да изглежда само снимам от слънцето. И знаете ли от кого? Значи ти може да си спикаш сладко и съседът ти отгоре да прави бор машина, да блъска бетон, да прави най-големия ремонт през целия си живот. Най-много обичам да трябва да ставам рано, да имам първи час физическо, да се изпотя много хубаво така лекичко. И следващия час госпожата е даде най-булшит теста, който ни е дала винаги. То просто няма как. Буквално последните месец-два го карам на аниме. Връщам се, нямам каквото ям, гледам каквото гледам, опа пускам тук там е някой стил, опа гледам за някакво видео тук е така да пусна да не ви държа без контент, защото наистина не мога да живеете без моя контент, как иначе. И после трябва го обратно, за да получа 10 гледания, 3 лайка и 5 коментара. Ебам се естествено. И да дойде време за спане, да заспя и да повторя още това още 4 дена. Много обичам, когато правя нещо, не развалям дисциплината, ама защото иска с мен да се занимава, не с хората, които развалят дисциплината всеки божий ден. Нали? Любимото ми нещо е учител да се занимава с мен и да се заяжда, да. Или да слушам на госпожата лекцията, как ние сме виновни на всичко, как това е нейната работа, как не ставаме за нищо, как не знаем нищо, как не знам си какво. И той като ни говори само така, как да знае нещо. Той не ми дадете причина да знам. Я като знам нещо, какво тя ще се прави се. Никой не ми отказва иначе, не. Но да не говорим, че съм в много така интересна депресия за аниме феновете, те ще разберат. Откакто гледаха Chainsaw Man филма, Резарка, много добър филм, между другото препоръчвам го. Дори да не сте аниме фен. И нали откакто гледах този филм, съм ментално щупен, разблъскан отвътре. И откакто го гледах съм ментално щупен, сплеткан, смачкан и не знам какво се случва. Някакво толкова не знам какво се случва, че в момента снимам това видео. Я после питайте след 10 години какво е било мисъл на това видео. Аз не мога ви кажа. Но не се ще кажете, че само сега се оплаквам първите вече не знам колко минути станаха след тая. Аз не се оплаквам, нали? Правя го се в момента за контента. Но да също да ви кажа, аз не знам, защо го правя. Но аз съм просто един безработник. Next 2. Но не обичам как ще си гледам някакво YouTube видео и ще ми влезе някаква реклама за лекарства. Ма яма оставите да си гледам видеото Сави, където обяснява за лобоботата, брат. Някакво я да си го гледам и да излезе шибана реклама за проблем с стомашно-черевния тракт. Сега съм си дебел съм си. Сега това си е мой проблем, наистина. Не казвам, че трябва да сте като мене. Моля ви се. Кои са те хапчета нищо няма направят. Освен да ми изгубят времето. Я не сте, че 5 дена от седмицата не мога да се наспим, а 2 дни, които трябва да спя, да ги проспивам. Но нали аз ги правя за тези ревюъра, които двама са кучки, майка ми лайква, баща ми спи, дори бота в чата не ме следи. Но нали до сега япвах, че искам да знам ви как си прекарахте тези 2 седмици. Някакво мина Хелуин, мина... Ето е за хората, които го празнуват, тя не го празнува. Но нали как бяха вашите 2 седмици от ноември? От ноември месец, дето имам чувство, че почна вчера, вече 10-ти, ето го записвам това видео. Просто супер. Да не се чудете, защо няма видео, аз съм мързал. I was too strong that I had to be nerfed. Така Spider-Man ще седи тук до края на видеото. До края на видеото, което не става нищо, брат. Я исках да намеря при някаква интересна тема да ви говоря тук, ама какво? Получавате нищо. Какво мога да очаквате от мен? Нищо. Добре, махам го това Spider-Man, защото ми писта от него. Също да не говорим, не знам дали ви е излезнало. Също не знам, мога да гледате телевизия, но нова телевизия направиха репортаж за 6-7. Да, 6-7. Съжалявам, че трябва ще го кажа. 6-7, братовето е дома на годината! Добре, може би трябва да спра да викам, не знам, що викам. Така, сега искам много добре хубаво да видим този репортаж. Изразът 6-7 е определен за дума на годината според онлайн речника Dictionary. Той няма ясна дефиниция, но употребата му се превърна в хит между ученици по целия свят. За тези, които вече не сме в училище, нашият колега Запрян Запрянов опита да разбере какво означава 6-7. Предполага се, че сленгът 6-7 произлиза от тази песен на рапъра Скрила. Не знам, аз вече нямам думи. То
Светът е сбъркан, аз съм сбъркан, че правя нещо с живота си, аз съм предопределен да не правя нищо. Писна ми некото, това е заглавието на видеото. Писна ми да ходя на Даско, да не правя нищо, да играя Clash Royale. Решавам някакви задачи по автоматика, където не искам. Това не значи, че ви не трябва, аз просто... Добре, брънка малко, окей. И не просто казвам, защото за това се сетих. То целият клип е на сещането. Аз дори сценарий нямам. Тук гледам въздуха и си мисля какво да кажа. Тя не че личи, че много от другите видеа имаха някакъв сценарий, не, ама... Но не искам да кажа това в момента, което аз мисля. Но не всеки път е най-доброто нещо, което бих казал. Все пак, ако ме хванете в 8 сутринта да трябва да казвам нещо смислено, няма как да стане. Или да върша нещо смислено, няма как да стане. Аз смятайте, щом всеки ден съм от 7,5 на Даскал. Да, на Даскал съм, съжалявам. Съжалявам, че трябваше да ви го брекна това към вас. Аз съм тук някакъв дриш, където разправя някакви работи и качва някакви видеа и стримва. Какво друго се очаква от мене? Да е хубаво оценки в училище? Да, бе. Да върша нещо смисъл и да имам работа? Да, бе. Да мисля за бъдещето и бъдещето пара? Да. Да живея пълноценно? Никакъв шанс. Какво да живея пълноценно, брат? Аз искам да си тук да играя игри, ама но че това не е добре за мен, брат. Това ми е пределно ясно, аз съм се опитвал. Между другото, така силно май наближавам екрана на видеото, не мога да ви кажа. Мога да дропнете някой коментар долу с някакво въпрос, защото сигурно за следващия клип няма да имам какво да кажа отдолу, освен някой да ми изкочи някаква тема или аз да се deep-dive. Задайте някакъв въпрос долу в коментарите, да отговоря и да направя някаква моя си тема, да развием тук в следващия клип и нещо такова. Да, не говорим, че на Tension спада ме куктат, смисъл, говоря нещо и си игра с някаква линия. Да, и като казах, като заговорих за тази линия, ми писна тук само някакви паяци да се завръждат, братле. Дори не ям тук, братле, в тази тераса. Бия се с някакви паяци, се едно съм в Mortal Kombat 2 и всеки други глупости. Но нали все пак искам да дам някакво послание в този клип, да не е просто някакъв празен клип. Нали? Не гледайте това, че сега мрънках до сега казах това, казах това. Чисто комедийна част е това. Луката от това видео мисля, че трябва да е. Радвайте се на това, което имате. Защото вие могат да имате нещо, което аз нямам. Аз мога да нямам нещо, което друг няма. И нали всичкото това. За това, което имате. Радвайте се докато го имате. Радвайте се, че сте имали възможността да го притежавате. Че имате къде да спите, подадете, че имате близки до вас, роднини, приятели. Радвайте се, някакво наистина. Не е нужно всеки ден, ама нали, просто ви напомням. Ама и това беше от видеото, защото... че ме заболя. Нима и това беше от видеото, защото вече ме заболя кармата. Тяпва, не смятайте какво става на стримовете след това. Аз толкова говоря, че вече не знам, що го правя добре. И да ме питате, не мога ви отговоря, честно. Но да, ще сложа края на видеото тук, някакво не мисля, че има смисъл да го продължа, не мисля, че мога да допринеса с нещо повече към този клип. Нищо, че сигурно съм допринесъл и ни най-малко. Да, това ще бъде. Виждаме се от следващия път. Мога да фолвнете, мога да сопнете тук там е. Моля ви се. Но да, аре. Чао, пантишпанчета.